Цяла седмица VIP къщата на Big Brother е подвластна на силни емоции. Сюжетите, които се развиват, са като извадени от киноафиш. Мистериозна шпионска мистерия, сладникава любовна история и психотрилър се случват едновременно. Лицата на съквартирантите се променят в рамките на часове. Лили Вучкова доскоро показваше позитивизъм и благ характер, но като част от седмичната мисия "Очаквай неочакваното", тя заедно с всички останали чу доводите, с които Миглена Ангелова е номинирала Ирина за изгонване. Детето й е оставено на година и няколко месеца. Тя го е оставила. Аз никога няма да кажа, че една майка, която се разделя от детето си, което не е навършило още 3 години, и отива някъде за 2 месеца, че тя е добра майка. Думите на мадам "искрено и лично" за детето на Ирина жегнаха силно кака Лили и тя се обяви в подкрепа на Ирина. Искам да ти кажа, че тя по същия начин говори за мен. Тя е ужасно ревнува, че сме много близки. По принцип нея смазват хората, които имат позитивно мислене. И семейства. И семейства. И имат мъж до себе си. Смазва я това, разбираш ли? Днес телевизионната легенда е още по-настървена да се изправи очи в очи с врага. Първо обаче, тя и новите и най-добри приятелки ще се надъхат за предстоящия сблъсък. Да знаете, решила съм да се изправя категорично срещу злото в тази къща. Под названието "Неискрено и нелично". Обявявам тиха война. Просто ти казвам, че ме досъм, много ме досъм. Тая ще се сипа. Обявявам война на злото в тая къща. На всичко не е искрено. На всичко не е искрено и нелично. На всяка друга жена, ако беше атакувала чрез детето, аз щях да реагирам така и да се прибия на пътеката. Не само заради тебе. Лара, ако беше казала това, майка си зарежда детето. Която идея, разбираш ли, защото това не се прави. Това е толкова долно. Толкова долно. Вчера тя се прибира при мен в стаята, когато аз съм с парцала вече мокри на главата и ме вижда, че съм съсипана и казва: Ти що така? Първия път щедра, защото виновна 10%. Сега бич Божи 20%. Винаги имам нужда от спокойствие, моля. То всички имаме нужда от спокойствие, Гали. Може да не ми говориш малко, ще съм ти благодарна. Сега ми се приказва да ти кажа. Искам да поговорим. Викам: Миглена, не съм в състояние да говоря, остави ме. Не. Как така изведнъж предателството? Може ли да е позитивно нещо? За кое предателство говори? Тъжно е просто. Същата госпожа допреди 2 години ядеше от хляба на мъжа ми. А поведението й нямаше нищо общо с това. Сигурно? Ма то беше... Не искам да използвам епитети. И изведнъж говорим за екипи при положение, че откакто не работи при мъжа ми, всъщност, извинявайте, тя нищо къде не работи? Нищо, тя това, което прави сам. Ти представяш ли да ми каже, и какво сега, предателството позитивно явление ли? Вчера и да ми говори. По предателство на Лелко. Харесваме тази Лили в този вид. Какво говорите? Кой я откри? Хареса. Кой първи откри Лили? Кажете честно, може ли да се... На фона на цялата лудница имам нужда да слушам нормален човек като теб, разбираш. Толкова спокойно и нормално звучи всичко, което го разказваш. Разбирате ли, че той ми тук Big Brother на втори ред? Къде Тя е с кучка ли е? Тя да не е Джулия Робъртс, от всички мъже тичат по нея да е кучка. Боже, какво самочувствие. Аз вчера имах един разговор с нея, тя тръгна да ми обяснява как всичко. Ти представяш, 3 пъти ме е канила в нейното предаване. И ми казва: аз въобще не си спомням ти да си ме гостувала. Или днеска ми се сърди, че не я помня, а идвала това 3 пъти в предаването. Не я помня. Лили не я помня. Но имахме една клошарка. Клошарката си я спомня и не само нея. Представяш ли си какво нахалство? Сериозно? Абсолютно. Значи аз не лъжа. И освен ако има някаква деменция, такава тя има деменция, тя снима 5 предавания в един ден. При нея е конвейер. Аз си казвам: ти какво се мислиш, че си кой знае какво предаване правила? Семки и бомбони, точно така и казах. Това като телевизионно творчество и като телевизионно предаване, най-елементарното нещо си правила. Такова самочувствие да имаш, да си ме чува тук, да се самохвала, какво ми е минало през главата, какви ефири съм държала, по какви стадиони съм работила и какви зали. Нещо да си чува тук, да тръгна се самохвала. Какво съм направила? Да изтъква това, да. Да, тя наистина, тази жена няма някакъв... И аз все пак в публичното пространство, нали, колега на възраст, вече доста пределна, за да бъде кучка, с извинение, възрастта е доста пределна. Всичките тия неща, тя не вижда ли, че е смешна? Не. Не, тя е просто елементарна.
След мотивиращата раздумка в общата спалня, Лили е напълно готова да влезе в директна конфронтация с съквартирантката си, като й каже в очите всичко, което не харесва в нея. Ти също си жена с деца и не знам защо си въобразяваш, че да атакуваш човек чрез децата. Аз до тая низост няма да стигна. Лили, Много е грозно. Аз разбирам, че няма как да се променят някои неща, но хората обичат да се изказват. Аз не съм атакувала никога чрез никакви деца. Напротив, Не, атакува Ирина аз чрез казах, децата. че когато някой остави детето си, което е на година и нещо, за повече от 2 месеца, за повече от седмица дори, това е проблем. За мен трябва да бъде в много специална ситуация, на живото спасяваща ситуация, за да си остави детето. Защо не го кажеш на Ирина, Нела същото? защото не е същото. Кажи го, защо не е същото. Той е на същата възраст. Не, вие, чакай, елементарно смятате възраст човек, майка. Емануела е сама. Нали разбираш? Ирина има мъж. Ирина има мъж, който е обезпечен, осигурен, който осигурява добре нея и децата й. Ма те, какво те интересува това? Казвам, че ситуацията не е същата, не е живот спасяваща. Откъде на къде ти се намесваш в ситуацията на това семейство? Скъпа Лили, аз до сега те изслушах внимателно, нали? Ти ме прекъсваш вече втори път. Прекъсвам те, защото говориш неща, които според теб. Са глупости. Според теб, Лили. Според теб. А ти не си в позиция да съдиш никого, разбираш ли? Аз не съдя, аз констатирам. Съдиш, не. Как ще го наречеш, няма значение. Но ти идваш и държиш да си изкажеш някакво мнение, без да чуеш изобщо как един друг човек, който също е равнопоставен на теб в тази къща, много се лъжеш, има равнопоставен на теб в тази къща, Лили. Да, в тази къща всички сме равнопоставени, така е. Но един човек смята, че трябва да си навре мнението, без да изслуша другата страна, без да изясни, както ти много често правиш. Да, но всички ме подкрепиха, да. Не се защото те по същия начин си компенсират дефицитите като теб. И затова вие сте еднакви. И затова обикновено няма кой знае. Да, и слава Богу, но не съм само аз. Има много такива хора и в България, и в бизнеса, и в средите, и навсякъде. Ти не ме питаш как съм стигнала до тази мисъл. Ти не ме питаш как аз съм стигнала до този извод. Ти не питаш, ти знаеш. Да, не ме интересува, защото аз гледам резултата. Ама ти не гледаш резултата, ти гледаш повърхността. Лили, ти гледаш повърхността. Ама той е много грозен. Лили, аз слагам тук точица и нямам намерение да разговарям с тебе за каквото и да било, освен нашия общ бит. Има и предвид, че аз съм интелигентен човек и мога да разговарям с теб за всичко, но чувствай се спокойно. Но понеже вчера тук подхвърли още една глупост за някакво предателство, какво предателство? Аз казах, че това да ходиш и да ръсиш тук и там и да се правиш на бич Божи, аз вече пощадих. Коя си ти да щадиш и да не щадиш? Извинявай, ти не си никой. Също като мен. Да, точно. Нито аз те щадя теб, нито трябва да ти помагам. Можеш да предадеш само приятел, пък ти никога не си ми била приятел, така че не може да говорим за предателство. Виж, човек има предателство не само срещу приятелите. Има предателство срещу човешки принципи, има предателство срещу резултатност. Има много други предателства. Но ти затова си чела не по-малко книги от мен. Да, вярно е. Доста повече от теб. Ленин, Марс и Енгелс. Ще видим, че истината е за смелите и малко хора могат да я понесат стоически. Точно като желязната лейди Миглена Ангелова. Днес нейният твърд характер ще я превърне в новата персона нон грата в къщата. Роля, която като че ли тя приема с удоволствие. Ден 16. 21 часа и 20 минути. Миглена Ангелова е един от най-своенравите звездни съквартиранти този сезон. Освен, че се ползва с специални привилегии в къщата, което дразни останалите, госпожа искрено и лично има крайно мнение по всички въпроси и винаги го устоява до край. Още в първата задача от седмичната мисия, Миглена показа характер, като просто отказа да продължи сутрешната канго тренировка. И въпреки намеците на останалите, че е самостоятелен играч, Миглена е напълно решена да продължи участието си в същия дух, дори това да я превърне в аутсайдер за групата. От няколко места, от моя гледна точка, ти получаваш едни и същи сигнали. И вместо да ги чуеш и да ги приемеш и да кажеш, очевидно аз не виждам нещо от своята собствена гледна точка, ти продължаваш да изявяваш този твърд модел, което си е абсолютно твоя работа, но аз съм учуден. Тоест, Роро, ти смяташ, че
човек като мен ще се довери не на опит, резултати и живот до тук, а на някакви хора, които не са го виждали през целия му живот и от 3 седмици имат за него някакво мнение. Което някакво мнение на какво се базира? Тези хора не виждат нито причина, нито дълбочина. Те гледат само повърхността. И мога да ти кажа какво имам предвид. Какво е това? Речи, отсечи. Значи, ето това се опитвам да ти кажа. Ама ти чуваш ли? Ти мислиш, ти си живееш в собствения си свят. Да, който е прекрасен. Абсолютно радвам се. Аз не те съдя. Но просто ти казвам, току-що ти казах, че от няколко места не си. Защото ти не приемаш това, което другите хора ти дават като сигнали, защото считаш, че те не са професионалисти. Не, аз считам, че те не познават толкова добре, колкото аз считам, че те не са компетентни за моят живот. Ма защо трябва да са компетентни? Понякога нещата се усещат със сърце. Ма на какво сърце, бе? Моля ти се, бе. Какво сърце? Естествено, че никой от нас не би могъл да се опознае за това кратко време. Това е съвсем естествено, но все пак ние имаме някакво съжителство, имаме някакви комуникации, да, и това съжителство, според мен, е в рамките на това да не наредниш някого, да не му вземеш нещо, да не го обидиш с нещо, когато можеш да го прегърнеш, да му помогнеш и толкова. Но действително... Ама ти не ги правиш тия неща. Ти не ги виждаш. Не, аз говоря за себе си. Към мен не съм видяла нито едно от тия неща. Ами аз не съм длъжна да го проявявам към всеки ли. Добре, начин. Нали, човек все пак има някакъв порив. Аз не съм тук, за да намеря съмишленици. Не. От мен никой не е излязъл. Виждаш ли, аз съм по-добра от теб. Аз казвам, че съм различна и това е мое мнение. То не е нужно. Ти го показваш, хората го виждат. И ти казвам, че ти не четеш техните сигнали. Ма не искам. На мен не са ми значи ти си самодостатъчна. И за това ще си останеш в тази капсула. И това е... Ма на мен тази капсула много повече ми харесва. Идеално, живей си в нея. И ето пак. Бъди щастлива и така. Мен пък капсулираните хора просто ме отблъскват, защото аз не мога да обменям с тях мисли. Аз се радвам. И аз се радвам. Радвам. Празнуваме. Тук не става въпрос нито за трагедия, нито за нищо. Просто ти наистина се държиш високомерно с хората. Така хората го разбират, но това е техен проблем. Ами след като почти всички го разбират така и след като и аз си позволявам да ти го кажа, и аз го разбирам така. Ти се държиш високомерно. Аз не се държа високомерно, аз се държа отделно. Разбрах, че не сме и нужни, за да опозная себе си повече. Мини се слаги вече. Какво ще е? Да. До сега не съм взела нито сирене, нито домат, нито нищо. И всеки път, когато съм могла, съм махнала етикетите с моето име, съм ги оставила в общото, без да коткодякам за това. И разбираш ли? И след това идват и ви кажа, че аз съм високомерна. И трябва да ги чувам, защото те ми дават сигнали. Ма заври си мнението в задника.